Какво си ни подготвила днес? Подготвила съм ви песента "Жосуи малат" на Лара Фабиан. Окей, желаем ти успех. Благодаря ви. Je me rêve bleu, je me fais même bleu, je n'ai même plus l'histoire, je n'ai plus envie, ma vie dormir, de te voir qui regarde, oh tu te pas, je suis malade, complètement malade, comme le soir, et qu'amanece tout le fait, comme toi de la suis malade, je suis malade, comme calme tu lâches, c'est pas fini, tu ne mens, et j'ai le cœur du monde malade. Иван, откъде го извади това чувство в това количество? Откъде извади този глас? Откъде извади това автентично присъствие? Ти си невероятна, момиченце. Благодаря ви много. Няма какво да кажа. Каквото и да кажа. Добре дошла в X-Factor, от мен имаш да. Благодаря. Категорично голямо да от мен. Благодаря. Само смей да се издъниш някъде по пътя. Имаш огромен потенциал и аз ти казвам да. Благодаря. Иван, с 4 най-категорични да, ти продължаваш напред. Благодаря.